Земеделската професионална гимназия участва в проекта „Моето училище е моят дом“ като партньор и единственият участник, който заедно с общото образование гарантира на своите ученици и професионална квалификация. Въпреки различията между нас, различната социална среда, религии, психологически аспект, различния профил, проектът успя да сплоти всички участници. Различни в началото, в края ние станахме един отбор. По време на срещите ние успяхме да обсъдим проблемите на тинейджерите. Търсихме начини за преодоляването им. Обменихме добри практики и се опитахме да повишим мотивацията на учители и ученици. Разгледахме теми и обменихме добри практики, свързани с пълноценно използване на свободното време, с кариерата на учениците и учителите. Споделихме иновативни методи на учене и преподаване. Заедно работихме, заедно спортувахме, заедно се любовахме на красивите места във всяка страна. Оказа се, че именно различията между нас, различните култури, направиха проекта привлекателен. Нашата гимназия е удовлетворена от участието си, защото успя да сподели своя опит с партньорите, като се започне от ученето по време на работа, представения на партньорите иновативен метод на преподаване, ученици обучават ученици, и се стигне до споделяне на дейности за организиране на свободното време на учениците и работа по други проекти. Удоволствие за нас бе и фактът, че училището беше домакин на среща по време на Цветница. На него партньорите успяха да усетят цветния колорит от професии, които събират на едно място най-хубавите неща на света. Цветятът, хлябът, виното, колите. Ние всички сме доволни от това, че съумяхме да изградиме композиция от мозайки, която ще остане като спомен от нашето партньорство. Композицията или ансамбъл от мозайки се намира в двора на нашето училище. Заедно с това се увеличи и нашето желание за изучаване на чужди езици. Ние искаме да опознаваме различни култури. Увеличи се авторитетът на гимназията сред местното население и региона. А на конференция на тема „Иновативни методи на преподаване и управление“ ние представихме нашата съвместна дейност. Всичко това, споделеният опит, наученото по време на 2-годишното партньорство, ще остави трайни следи не само в ума и в сърцето на всеки участник. Те ще останат в бъдещето, защото клаузата да направим училището наш дом е вечен стремеж на всяка обучаваща организация, на всеки един народ, който държи на себе си.